Rochimen glas četvrti. Strašen si ti, Bože, v tvojeto svetilište, v sabranjata. Blagoslavljaj te, Boga Gospoda, vije kojito ste od Izraelevo seme. Iz второто послание на свети апостол Павла до Тимотея чтение. Чедо, Тимотее, ти си последвал моето учение, последвал си моя живот, моите намерения, последвал си моята вяра, моето великодушие, последвал си моята любов, моето търпение, моите гонения и страдания, които ме сполетяха в Антиохия, в Икония, в Листра. Каквито гонения претърпях, и от всичко ме избави Господ. Па и всички, които искат да живея благочестиво в Христа Иисуса, ще бъдат гонени. А лукави човеци и измамници ще напредват в злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен, пък ти и от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исус.